Здравейте, приятели! Започва Planet Voice, мен Даяна. Днес предаването ви водим на премиерата на дебютния студия на албум на Михайла Маринова «Стъпка напред». Вижте с кого се срещнахме там и какво разказа самата Михайла. Който плътта на моята музика нямаше да е същата. И той ми подари онази свобода, която ме мотивира да творя всеки ден. Този човек е Павел Николов. С това момче създаваме музика от ден първи. И имам усещането, че той е моето второ аз, но в друго тяло. Вече дуетът не е Павел и Венц и Венц, а е Павел и Михайла Маринова. Важно изявление от сцената. Каза, че вече разделя дуото Павел и Венц и Венц и прави ново дуо. Което и в контекста на самостоятелното парче, което пуснах, вече съвсем звучи като новина. Не е вярно. Но нещо друго е вярно. Вярно е, че смешното сме дует по един различен начин. Нещо ни се получава. Може би тя е възможността ми. Всичко това, което чувам в главата си и не мога да изразя, просто защото не ставам. Нали, смисъл, има разликата. Аз съм тук, тя е... Тя ми дава тази възможност да изразя тази музика, която живее и диша в мен, но е невъзможно да излезе през мен. Срещата ми с Мишето беше съдбоносна от моя гледна точка като продуцент, като автор на чужда музика. Може би с нея наистина почувствах самоувереност за песните, които пиша. Връщайки се назад във времето, в което сте буквално изстрадвали и творяли албума на Мишето, писали сте песните, и сте се радвали, докато го правите. Има ли момент, който би ни разказал и който хората няма как да научат по друг начин, освен от първо лице и то от човека, който е редом до звездата на вечерта Михайла Маринова? За листата пара ти как точно беше създадена тази песен, защото наистина като че ли успя да остане у хората и винаги по участие на концерти виждаме една обратна връзка при тази песен, която означава, че си е свършила работата. Защо според мен тази песен си свърши работата, защото наистина беше изживяна. Тя имаше своята лична история, имаше своята раздяла, имаше своята болка, която носеше. Аз и Венци дълго време не усещахме този нюанс от душата и докато в един момент не ни се случиха абсолютно подобни неща. Когато записахме в Бургас парчето, тя наистина плачеше и знаеш ли, микрофона улавя. Улавя дори физиономията ти, ако си усмихнат, хей-хей, гласа си личи, чуваш го като усмихнат. А ако си тъжен и душата ти дързае докато пееш, това също се усеща. Тук е мястото за цитата, който споменах на сцената. Той е от една кратка биография за Лучано Павароти, която ми попадна в ръцете преди доста години вече. Той гласеше, че да преживяваш музиката си е белег за талант, но да успееш да предадеш преживяното на останалите е привилегия единствено на гениите. И от тази гледна точка за мен Мишето с нейния талант е гений, защото с коя песен не е предала емоцията си? Аз поне нямам такава нейна песен. Пожелавам и увереността, от която има нужда да гони целите си и въображението, за да си поставя нови и по-големи. Това е моето.
сега до мен на сцената искам да поканя две от най-светлите, най-лудите и най-креативните фигури в моя път. С тях есента буквално ми донесе милион. Дами и господа, Павел и Венци Венц! Как си зареден? Какво усети ти? Как почувства Мишето Маринова? Вече пораснала ли е? Вече изградила ли се като изпълнителят, в който си вижда още в началото, когато правише стъпки полека-полека напред? Значи определено тази вечер видях една стъпка напред категорична. Много е красиво, когато видиш, че годините минават по един много интересен начин, в който си инвестирал в тях съзидателно. Мишето днес определено показва, че от момиченце е станала една прекрасна млада дама, която вече събрала такъв невероятен репертуар от песни. Надявам се да продължава в същия дух и да продължава по същия начин, защото хората имат нужда от точно този сегмент музика. А вие с Павката да сте редом до нея, да я вдъхновявате, да й помагате, да я учите като малко по-големи, като малко по-натрупали опит артисти. Искам да ми кажеш, имаш ли любима песен от албума Стъпка напред? Първо ще ти кажа, че и учителите винаги са ученици. Това е много важно. Определено колаборацията им с Любо Киров, която направиха, е нещо, което много ме докосва. Винаги ще си пускам вкъщи и ще съм личен фен на това нещо. А от тук насетне какво ще ти пожелаш, защото днес е много емблематичен ден в нейната кариера? Да се опитва да пречупва себе си, да се опитва да бяга винаги по контурите на своята същност, защото винаги ще намери малко по-различно и още по-интересно лице на самата себе си. Повярвай ми, от опит знам,
какво ще е да съм от те. Срещам ви с Йоана Димитрова минутки след като концерта приключи. Йоана, кажи ми какви са твоите впечатления, какво усети докато Мишето беше на сцената и какво искаш да й пожелаеш, защото днес е много емблематичен ден в нейната кариера. Само любов усетих, защото аз страшно много я обичам. Беше много яко наистина и пожелавам още концерти все по-големи, дори арена по-големи от арена даже. Дай Боже, защото тя е мега талантлива и заслужава. Прекрасните момичета от 4Magic и Дара. Момичета, какво усетихте вие? Какво излучваше Мишето от сцената тази вечер? Почваме с Дара. За мен беше изключително емоционална вечер, тъй като дълго време чаках да чуя перформанса на Мишето. За мен тя беше изключителна. Излучваше много огън, много страст, много увереност, много емоционалност, зрялост. Абе, като цяло Мишето е топ, днеска беше нейния момент и много се радвам, че успяхме да го споделим всички заедно. Както каза Мишето, музиката говори точно, тя е един от малкото хора, които може да представи така музиката, чрез нея тя говорише. Наистина благодарим, че имахме възможността да изслушаме всичко наживо, прекрасни аранжименти, прекрасно излъчване, песните, всички са ни любими, не знам... Просто уникално. Аз имам любима, може би другата стая ми е любима. Искам само да кажа, че Михайла събра всички тези години труд и опит и постоянство в днешния концерт и показа наистина какво може и коя е тя. Какво ще ти пожелаете тук на сетне? Още много албуми. Давай. И още на все по-големи сцени да се изявява и да има все повече успехи. Тя е изключителен артист, изпълнител с нейния... Наистина божествен глас. Наистина показва, че когато си отдаден на нещо, си личи и то много. Истински артист. Надявам се все повече да се радваме на толкова хубава музика в България и публиката все повече да подкрепя артистите, българските артисти. Айде, просто ми по една цъвка на Мишето. Александър Диогеров или, както аз изразих преди малко, двигателят на този албум. Той е човек, който споделено зарежда Михайла Маринова с толкова много любов. И искам да ти кажа, че аз познавам Мишето преди да се съберете, преди да се срещнете. И да се познаваме, да. Точно така. И когато се появи ти в нейния живот, тя промени цяло излъчването си. Някак си донесе щастие, любов и още повече хубави неща. Кажи ми, ти днес този специален ден за Михайла Маринова, как се чувстваш, как я усети от сцената? Ами първо благодаря за думите, които каза. Надявам се наистина да така да изглежда. Мисля, че наистина е така. Тя е доста в момента щастлив човек, което ме радва изключително много и съм много щастлив, че в момента се сбъдна това нещо, това събитие, което го чакахме от март месец и заради тази пандемия така се отложи, но в крайна сметка важен е крайният резултат и съм изключително щастлив, защото мисля, че хората бяха доста щастливи от това, което се случи. Така че пожелавам и още много такива концерти.
стъпка по стъпка, смяташ ли, че в един момент просто ще затича, както ти тичаш? И ще се случват още по-хубаво нещата. Точно това казвам, че точно трябва да е стъпка по стъпка, стълбичката не трябва да се прескача, така че се надявам с тази стъпка следващата да е на още по-голяма сцена. Кой е най-хубавия момент, свързан с кариерата на Мишето, който си спомняш? Подарила ти е песен, може би, или те е изненадала с нещо, което си разбрала, докато тя била на сцената? Нещо, което сега изниква. Ами последно, в момента, което ми се сещаме точно за песента "Другата стая", която така от нейните думи, това е песен за мен, така че аз съм изключително щастлив и както преди малко казах, че не съм си мечтал песен да е посветена на мен, така че съм много щастлив. А Мишата определя тази песен като песента на влюбената Михайла Маринова. Така че ти благодарим за това, защото тя радва абсолютно всички нас. Какво ще ти пожелаеш днес на този специален ден от сърце? Пожелавам. За вас и за кариерата й? Да бъдем най-вече живи и здрави и стъпка напред, тя я направи с първия дебютен албум, така че пожелаваме още доста албуми и естествено световната сцена. Точно така, аз и чакам с грами за България. Чакаме, Мишче, от тебе! Слезе от сцената Михайла Маринова. Дами и господа, Миша, как се чувстваш? Това беше първият ти толкова голям концерт, твоя дебютен студиен албум "Стъпка напред". Направи много сериозна стъпка напред, за което искам лично да те поздравя. Все още емоциите в мен бушуват, защото, както каза Венци и Павката, по-специално от сцената, ти успяваш да предадеш тази емоция, тази цялата енергия, която влагаш, докато създаваш музика, на нас, твоите слушатели, на аудиторията. Много благодаря. Истината е, че аз съм го чакала от много време този момент и тръпнах в очакване да се кача на сцената и да видя всички тези хора, които са дошли да чуят наистина моята музика и да оценят всичко това, което с всички тези години се стараем да постигнем и да правим, и въобще труда, който сме хвърлили за цялото това нещо да се случи. И от Вирджиния, и от моя страна, разбира се, и от страна на музикантите, които бяха с мене. Знаеш ли, аз мечтая за това да работя с такива хора. Просто мечтая за истинската, ценна, хубава музика, която просто те докосва, стреля право в сърцето ти и наистина е така, се вълнуваш и трепериш целия. Ти си олицетворение на тази музика. Искам специално да поздравя Ангел Дюгеров за аранжимента. Ангел Дюгеров направи уникални аранжименти и наистина заслужава да бъде поздравен, награден, нарасцелуван, прегръщен, всичко. Много е важно и в ефир да благодарим, да отправиш ти твоите благодарности към твоят екип и към въобще всички хора, които седят за този специален ден в твоята кариера. Точно така. Зад това нещо, "Стъпка напред", Михайла, стои един голям екип, Virginia Records, стои Станислава Армотлиева, стои Ангел Дюгеров, Пламен Денчев, Евден Димитров, Радо Казасов, Пламен Денчев, Катя Кръстева и Елена Сиракова, MM Dancers, Александра Ковачева и Виктория Ризова и моя милост. Това е. Това сме всички тези трудолюбиви пчелички и хора, които просто се раздадохме тази вечер. Знам, че е трудно, но сега има ли песен от албума ти "Стъпка напред", която олицетворява начина, по който ти се чувстваш в този даден момент? Ох, много е труден въпрос. Сега като беше на сцената, усети ли една песен, която по някакъв начин те докосна малко по-силно? Значи "Следвай моя глас",
трябва да бъдеш смела. Това е песен, която наистина е написана точно за такива моменти като този. Както и винаги ще има утре, нищо няма да ме бутне, продължавам със стъпка напред. Миша, пожелавам ти много стъпки напред да напрежи в кариерата, да ни доказваш, че хубава българска музика, качествена българска музика, такава каквато извира от теб съществува. И искам да ми кажеш ти как се промени от стъпка напред до сега, от първият ти дебютен сингъл до момента. Какво усещаш ти? Истината е, че не съм се променила вътрешно въобще като човек. Аз съм си същата Михайла, която е била и преди 5 години. Това може би, което се е променило, е израстването ми и именно този труд, който през всички тези години е полаган, може би сега дава резултат, но тепърва има и още на къде да се развива Михайла. Така че просто благодаря, обещавам, че ще правя хубава българска музика за всички слушатели, които тази вечер ми доказаха, че има смисъл. А ние искаме от Радио и Телевизия да Voice да ти подарим ето този подарък, който е символика на това как ти сбъдваш всяка една своя мечта без страх, смело и упорито, събираш за еднорог. Знаем, че ще го постигнеш по някакъв начин, защото до момента само това ни показваш. Пожелаваме ти много музика, много щастие, много сбъднати мечти и любов, такава каквато излъчваш през цялото време. Благодаря, обичам ви много. Мерси. Ние много те обичаме. Гушкам те. Винаги ще има утре! Oh,